В първа точка от дневния ред за заместник-председател на съвета бе избрана Ангелина Баракова от областната дирекция на МВР. По втора точка инженер Георги Ранов запознал участниците в съвета с мерките за превенция на корупцията в областна администрация. На сайта на областна администрация се публикуват сигналите на граждани и институции, както и последвалите след тях проверки. Оспорените решения на общинските съвети също могат да бъдат намерени на сайта. Областна администрация провежда регулярно анкети за качеството на предоставените услуги. В кутии на входа на сградата гражданите могат да пускат своите мнения и препоръки. Целта на всички тези мерки е да се пресъкат възможностите за създаване на корупционни практики и да се осигури пълна прозрачност на работата на администрацията. Четвърта точка. Общественият съвет прие план за действие в следващата година. По идея на инженер Ранов ще бъде направена среща между членовете на съвета и представители на общинските съвети за противодействие на корупцията от цялата област, на която ще бъдат разисквани възможностите за взаимодействие. Ще бъдат организирани и срещи между бизнеса от областта и съвета, на които работодателите ще имат възможност да споделят своите проблеми, свързани с корупция на различни нива. Такива сбирки ще се правят веднъж на 3-4 месеца. На следващото заседание на областния обществен съвет неговите членове ще имат възможност да предложат промени в правилата и процедурите за неговата работа, за да стане тя още по-ефективна.